Реакцията у нас. Взети са спешни мерки за и засилено полицейско присъствие на местата с струпване на хора. Това съобщиха от МВР. Шефовете на службите се събраха рано сутринта на извънредно заседание на оперативния щаб към Министерството. С още информация сега. Надя Ганчева, добър ден. Добър ден. Наистина е така. Всички шефове на служби, които по някакъв начин са свързани с сигурността на страната ни, се събраха тази сутрин в Вътрешното министерство. Изводите от срещата им няма конкретна и реална заплаха за страната ни. Степента на заплаха към България остава на трето ниво, т.е. най-ниското. Степента на готовност на службите е ниво жълто. Това е втората по степен, т.е. леко са повишени мерките за сигурност. Ще има повече полиция на всички места, които предстои да събират много хора. Знаете, утре национален празник, има и абитуриентски балове, много предстоят и футболни мачове. На всички тези места ще бъдат изключително затегнати мерките за сигурност, въпреки че няма никаква заплаха за страната ни. А готова ли е въобще някоя страна да посрещне подобен атентат? Според експертите не, макар и да се очаквало според тях скоро да има такъв атентат. Къде е пробивът и къде са новите неща в това, което видяхме в Великобритания? Ето мнението на експертите. За първи път терорът удари предимно деца. Това, според експертите, е един от ключовите моменти на атаката в Манчестър. Това е нещо, което впечатлява, защото това е нов момент. Разбира се, че атаката срещу деца предизвиква много по-голяма болка, предизвиква много по-тежки усещания и оттам предизвиква и по-тежко психическо състояние на обществото. Впечатление прави и едно съвпадение. На същата дата преди 4 години е убит британски военен. Двамата осъдени, единия на доживотен затвор, други на 45 години, са обжалвали своята присъда, но тя е била отхвърлена. Така че ето това е една от пистите за разчистване на сметки, които за съжаление са с давност 4 години. Също е възможно да бъдат един от мотивите за подобен тип отвратителен терористичен акт. И то точно в Манчестър, и то точно този ден на 22 май. А сега целият свят започва отначало с мерките за сигурност и с въпросите. Дали има място, на което да се чувстваме наистина защитени? За мен не е неочаквано. Аз дори съжалявам, че трябва да го кажа, че Европа е бременна с тероризъм. Извършителите в последно време са хора, които не са дошли от Близки изток, обикновено са родили, учили, възпитавани и живяли в европейски държави. Трябва да се върнем отново към призивите на сегашните ръководители на Ислямска държава и на други терористични структури, към своите привърженици, към своите симпатизанти по целия свят да извършват терористични актове срещу кръстоносците, както те наричат цивилизования свят. А заради този призив, нито една държава не трябва да забравя, че атентат може да стане навсякъде и по всяко време, без да пощади дори най-невинните – децата.